Тук ще ми кажеш какво имам право. Я бей от това. Бей от това. Викай го. Викай го, айде. Дядата ти ми тебе как нямам право да снимам. Една не много приятна информация от последните секунди. Буквално главният прокурор Иван Гешев предупреди да се готвим за военно положение. Ще прочета тази информация, след което ще минем към много по-интересната тема, защото да се надяваме, че до военно положение няма да се стигне. За контрола върху повишаващите се цени в България ще включим пряко на живо Искрен Веселинов, зам-председател на ВМРО, съпредседател на парламентарната група на Обединени патриоти, чиято инициатива е всъщност идеята да се наложи контрол върху цените. Но нека да видим сега най-напред, само за няколко секунди, какво е казал главния прокурор. Чета го на сайта на NewsBG. Иван Гешев предупреди да се готвим за военно положение. Трябва да се готвим за най-лошото, ако не се случи толкова по-добре. Това заяви в правната комисия днес, точно там, където се обсъжда днес закона, главният прокурор Иван Гешев, който дойде в Народното събрание по време на обсъждането на закона за мерките по време на извънредното положение. Времето ни стича като пясъчен часовник, ако вече не е изтекло, посочи той и предупреди, че ще повторим сценариите на пострадалите европейски страни. Иван Гешев дори смята, че ще стигнем до военно положение. Ситуацията се променя с часове, притеснен е обвинител номер едно. Ситуацията у нас напомня Италия, затова и според него законът днес е закъснял, а утре ще е безмислен. Икономиката е за хората, заяви главният прокурор. Държава се възстановява, но човешките животи не се възстановяват. Главният прокурор настоя за радикални мерки. Трябва да се мине в режим на почти военно положение, настоя той, Банско да бъде поставен под карантина, иска още главния прокурор. Не ни трябват допълнителни проблеми, сподели той. Сега било време да се спре с политиканстването. Меко казано сме и в извънредна ситуация, да се вземат адекватни и радикални мерки, за настоя отново той. Това е начинът за спасяването на нацията, каза още главният прокурор. Сега имаме връзка с Искрен Веселинов, зам-председател на ВМРО. Здравейте, господин Веселинов. Здравейте. Извинете, че в този момент, в който вие обсъждате тези наболели проблеми, ви извадихме само за няколко минутки. В някои страни в Европейския съюз, например Хърватия, се наложи тотален контрол върху вдигането на цените, за да се избегне спекулата и злоупотребата с ситуацията, в която са гражданите. ВМРО призова да се извади от фризера един закон, който вече е съществувал. Вие вече сте го предлагали преди 2 години за пределните цени. Бихте ли ни пояснили какво ще стане от тук нататък с този закон? Имате ли идея дали той ще се реализира и каква е неговата същност? Аз не знам дали ще се реализира, защото това е или би била воля на мнозинството, ако се реализира. Но в рамките на 2 години за втори път сме свидетели на спекулативно покачване на цени, при които няма никакви обективни предпоставки за покачване на тези цени. Преди обект на поскъпването беше хлябът и стоки от първа необходимост. И един анализ на ситуацията показва, че всъщност проблема на поскъпването не е при производителите, където разходът, да речем, се увеличил с 1 стотинка. Поскъпването основно се реализира от търговските вериги, които при примерно средно 5 стотинки на хляба при производител инкасират между 30 и 40 стотинки на ценка за един хляб. Тоест от порядка на 6-8 пъти повече, отколкото производителя. И това, което предложихме тогава, бихме предложили и сега в контекста на всички тия материали, които изчезнаха от аптеките и се появяват на много, много по-високи цени. Било през сайтове, било през складове или на част от аптеките, бихме предложили да има механизъм, който да е достатъчно публичен и да гарантира някакви поносими надценки. Защото няма как да задължим, разбира се, търговците да продават на загуба и ние това целта. Но би трябвало да задължим търговците да продават с една, пък и всяко едно от звената, нали, защото то може да мине през различни посредници, но между производителя и между търговеца надценката трябва да бъде поносима за
крайния потребител и да не се стига до случаи, каквито лидера на КНСБ вчера цитира в да. И на заседание с при президента и след това в много от медиите. Сега, кажете, има ли стоки от първа необходимост, върху които ще бъде наложен контрол и трябва да бъде наложен контрол? За нас това е наистина важно. Върху тия стоки от първа необходимост да бъде наложен контрол. Говорим, разбира се, в ситуации извънредни, като сегашната ни. Да, говорим по принцип да. Държавата да планира икономиката, защото сме в пазарна икономика. В извънредни ситуации, както стоките от първа необходимост, като хляб, мляко и така нататък, така и тези, които са свързани с преодоляване на последиците от извънредното положение, следва да бъдат да подлежат на регулиране с механизъм, който ние сме разписали в Закона за защита на потребителите. Когато се установят спекулативни надценки, трябва да има жестоки глоби и затваряне на търговски обекти. Сега да ви попитам, вие казахте, не се знае кога това ще се реализира. На практика това трябва да се реализира веднага, както в Хърватия постъпиха тотален контрол върху цените. Те нямат право да се повишават. За населението става дума тези цени на продоволствените стоки. Имате ли разговори вече с ГЕРБ? Ще бъде ли предприята законодателна мярка бързо? Предстоят разговорите с ГЕРБ. В момента, както знаете, е внесен закон, за който изяснява мерките, свързани с извънредното положение. Смятаме, че като една от мерките, свързани с извънредното положение, може да бъде този контрол върху на цените, съответно дефиниране на пределни цени или съответно на пределни надценки, които да направят битието на гражданите по-нормално. Добре. Последен въпрос. Сигурно разбрах, че главният прокурор допуска въвеждането на военно положение в страната скоро. Смятате ли, как въобще ще коментирате това? Честно казвам, аз не съм чул конкретно думите на главния прокурор. Чух вашия анонс. Не смятам, че в страната има предпоставки за военно положение. В страната има обявено извънредно положение, което е близко като статут с военното, но във всеки случай не е свързано с някакъв тип военна заплаха. Няма, предприемам го по-скоро като метафора, нали? Няма причина за военно положение. За извънредно обаче има достатъчно. И важно е всъщност в следващите няколко дни да разпишем мерките, с които ние подобряваме положението на гражданите, засегнати от това извънредно положение, защото всички в момента се самоограничаваме, но някои от нашите сънародници търпят загуби в размер на част от заплатата си или дори са останали без работа. Имаме сънародници, които плащат кредити, които и същото време са в такова кризисно положение, които нямат къде да оставят децата си, защото детските градини са затворени, не могат да ходят на работа, защото трябва да се гледат децата и така нататък и така нататък. Тоест има един комплекс от проблеми, които Народното събрание трябва да освети и да реши законодателно. Много ви благодаря за това включване. Ние ще следим събитията и надявам се, че отново ще сте на наше разположение. Благодаря ви. Благодаря. Всеки един момент очакваме да има изявление. Всъщност, нека да чуем в агенция ПИК как се развива дебата в парламента. Слушаме сега социалния министър. Дали ще чува? На медицинските специалисти тази мярка, която беше анонсирана, тя ще бъде финансирана от оперативна програма развитие на човешките ресурси. От същата оперативна програма ще бъде финансирана и мярката за домашния социален патронаж и за разширяването на патронажната грижа. Като в тази мярка за разширяването на патронажната грижа ние не поставяме условия по отношение на възнагражденията, така че общините им се препоръчва да определят допълнително материално стимулиране на служителите, които осигуряват това. Те имат тази възможност, парите са осигурени за това. Това са мерки, които не изискват законодателни промени. Те изискват законодателни промени в частта, в която доктор Адемов спомена. Това е частта по отношение на начина, по който се оперира с европейски средства и програми, т.е. известна гъвкавост, която на нас не е необходима. По отношение на мерките за обезщетение, това, което ние ще предложим, не става въпрос за специален фонд, който ще се разкрива. Говорим за сметка на фонд безработица и говорим за не повече от 3 месеца.
да могат да се превеждат на работодателите, определени с акт на Министерския съвет, 60% от размера на осигурителния доход, който е определен за месец януари 2020 година, на наетите при тях лица срещу... Това не е доход, казва. Да. Защото в проекта пише от брутната заплата. Осигурителният доход за месец януари 2020 година. Това, разбира се, дали са предложенията, които в момента като редакция ги даваме. Това са предложенията, като ще има ангажимент от страна на работодателя да заплаща задължително останалите 40%. В момента се работи по определене на критериите, на икономическите сектори, които трябва да бъдат съответно включени, които ще имат най-голямо, които ще бъдат най-засегнати. И е предвидено, ако работодателят не извърши плащанията, съответно да връща сумата. Така че каквото сме могли да предвидим, така че да се опитаме да бъде максимално балансирано и да защитава интересите на всички, мисля, че това е текста, който поне от наша страна, след консултации с много хора и работодатели, и работодателски организации и синдикати, сме успели да достигнем до това, този извод. По отношение на неплатения отпуск, госпожо Клисурска, ще бъде след съгласие на работника. Тоест работника ще трябва да се съгласи дали да излезе в неплатен отпуск или не. По отношение на 218А, това е действащ режим, който и в момента действа по отношение на бедствията, но в случай на бедствия, но сме съгласни, че може да донесе до объркване в хората, включително и до бизнеса в тази ситуация, така че го оттегляме това предложение. То няма да бъде част от окончателния законопроект, който ще влезе който ще предложим. Така, че... Извинявам се, да. 60% от осигурителна доход, но не по-малко от минималната работа за плата. Това ли е текст? Не. Нека да го уточним. 60% от размера на осигурителния доход за месец на лицето за месец януари 2020 година. 21 още не сме стигли. Така че това ще бъде също сложено, ще бъде взето под внимание по отношение на това, което казахте за КСО и за изтичането на сроковете. Говорим единствено и само за основания на изтичане на срокове. За нищо друго. Не знам, трябва да стане ясно с текст. Не става ясно. Добре, готови сме да се направи необходимата редакция, която смятате, че е полезна. Да. Но се отнася единствено и само до основания на изтичане на права. По отношение на обществено полезния труд, ние не възразяваме, но отново предполагам, че това е предложение, което е внесено от колегите от Министерство на здравеопазването, но отново трябва да бъдат спазвани съответно противоепидемичните, хигиенни и така нататък норми, така че да няма струпвания и това, което смятам, че отговорно и може би всички ще го приемат. По отношение на работата от вкъщи, защото в случая не говорим за надомна работа само, за надомна работа по смисъла, по който аз го разбирам, а говорим за смяна на работното място. Единствено и само работодателя може да направи тази промяна. Работното място да не е в офиса, в компанията, в организацията, да може да бъде в къщи, за да на времето, в което на него му е необходимо. Имайте предвид, че ние не препоръчваме непременно и това, което правим от няколко дни, това е да препоръчваме на работодателите всички възможности да бъдат използвани. Там, където е възможно да бъдат използвани болнични, ако някой гледа болен близък или съответно има основания да си вземе болничен. Там, където е необходимо да се ползват възможности, които са вече регламентирани в Кодекса на труда по отношение на гъвкаво работно време. Сега доизчистваме въпроса с темата, която е по отношение на работата от къщи. В допълнение, пак ви казвам, в момента има бизнеси, които вървят, които се развиват. На тях пък им трябват работници. Това са хранителните вериги, това са фирмите за доставки. Това са онлайн магазините. Не всичко е катаклизъм, катастрофа и огромна драма. Да, има много проблеми, но има същевременно и много възможности. Ние препоръчваме включително работодателите да помислят за възможности да се наемат хора от една компания
само за целите на периода, в който пък при тях има увеличен бизнес. Да кажем, от ресторантьорския сектор или от туризма могат да бъдат наемани временно хора в компаниите, които в момента правят доставки, или в компаниите, които в момента се занимават с онлайн магазини и така нататък, защото там в момента има голям натиск и няма достатъчно персонал. Така че със сигурност преструктуриране на пазара ще има. Рано е все още да говорим за всички аспекти, които ще бъдат кардинално променени след кризата, защото такива ще има, особено по отношение на дигитализация, особено и по отношение на други аспекти. Така че моя апел е да не бързаме да взимаме големи решения, които са стратегически важни, които дори и кризата с коронавируса да отмине, ще ни създават турбуленция и кризи още месеци наред, просто защото са взети прибързано сега. Пак казвам, осъзнаваме добре, че има много какво да се прави в този законопроект. Конкретните предложения пак за социалното подпомагане, кодекса на труда и КСО ще бъдат внесени на между първо и второ четене и не възразяваме да бъдат обсъждани, така че внимателно обсъждани, така че да бъдат приети с достатъчно широк консенсус. Благодаря ви, уважаема госпожо министър. Нямаме процедурна възможност за други коментари. Ще оставим за залата на това, което аз знам като информация, че утре ще бъде гледан проекта на първо четене, а в петък ще бъде второто четене. Така че, господин Иванов, това, което казвате за 24 часа, колкото малко да са те, от гледна точка на изискването за спешно въвеждане на мерките. Сега очакваме, извинете ме, изявлението от Министерския съвет на външния министър и на транспортния министър. През това време ние ще си вървим по нашата така програма. Само бих искала да попроверя дали няма нещо спешно, което да е възникнало, нещо ново, интересно. Имаме зрител, нека да чуем, слушам ви. Ало? Да, здравейте. Здравейте. Само мен пак, че без да се включих звука. Ами, нещата действително са тежки, но мисля, че с нашите добри лекари, казвам с нашите добри, не тия 5-6 бройки на 1000 и така нататък, те ще се справят. Те са на първа линия. Другото, даже преди тях са и фармацевтите, които са изложени, може би, десетки пъти повече, защото, знаете, чуваме ли се? Да, слушам ви. Ако през един кабинет минат 10-15 човека, трябва по 10-15 да се умножи за тези, които минават през аптеката. И едва ли, не знам дали ще има такива, които да правят, както се казва, далавери, както са установени вече аптеките, но има нещо друго. Видях преди малко неко от телевизията видях проверка как се прави майче някъде по морето ли беше и защо банката е зад щанда ми. Що трябва да бъде първо на тъмно место, не на слънце. И хората шашлите от тия проверяващи, които знаем що за стока са, той казва да, за цената, но ли? В това време той не съобразява, че цената има. Баркода си стои върху банката. Баркода си стои. Той не може да става верификация, не може да продаде нищо, без да бъде... Ето злоупотреби, сега ще почват от контролните органи, както се знае винаги. Чуваме ли се? Да, слушам ви много добре. И във връзка с това, поне се отклоних за аптеките. Има и такива случаи, като примерно кмета на община Люлин спира към 3-4 часа, вече след нова година, поне знам, подаването на парно към аптеката, която е на партера на общината. Ами, какво иска хората, пациентите, персонала и така нататък? Колкото и да изпълняват стикно, те изпълняват всичко, но някои дни знаехте, че след много дни температурите беха, пък и съвсем преди дни беха много ниски. И нещо друго, малко да споменем, от едни непонятни неща върват за мен. От тук доста години се ложи. Вие сте видяли едни кошници, лади или както ги наричаме, по средата или рафтове по средата на аптеката с аналгин, парец, само видяли сте, нали? Да.
козметични продукти и какво ли не. Всеки, който влезе, дори и по-рано, без да имаме тази епидемия, дали с хепатити, дали всеки почва да рови в анодина, в парица, моля ли в порафтовете с козметика, кремове, мазила и така нататък. И според мен, особено в даден момент, там е опасността там е много голяма. Може би без наказание, без нищо, но защото най-добре е, когато има предупредителен протокол, а не това, което видях, се нахвърлят там. Човека не съобразява, че той има цената. Да се пуснат предупреждения и тези неща да бъдат прибрани, защото това води до опасност. Благодаря ви. Нека да пуснем, извинете. Убедете се малко по-късно, сега трябва да включим директното включване от Министерския съвет. Министерството има таблица, която се актуализира също на всеки 3 часа. Каква е ситуацията в момента с... Знаете, че постоянно оказваме съдействие за придвижване заедно с Министерството на транспорта и Министерството на вътрешните работи на тежкотоварния превоз. Все още обаче има затруднение. Преминаването става бавно. Въпреки, че при първоначалната блокада около 3 дена продължи на италианско-словенската граница. Вече 3 пъти се преминават наши тирове. Няма вече такова забавяне, но предупреждавам, става бавно. Също така, на ситуацията на границата между Унгария и Австрия. По информация последно от преди час, около 30 км в момента е опашката в Австрия. Още вчера вечерта, след обяда, се чух с моя колега, министър на външните работи на Унгария. Днес отново писахме си, говорихме и искам да ги уверя, че около 9 часа тази вечер ще бъде пропусната колоната на струпали се там автомобили и автобуси. Ще бъде осигурен кортеж за преминаване през Унгария, след което през Румъния, така че нашите сънародници да могат да се приберат. Тъй като колоната е дълга, предполагам, че преминаването ще продължи цяла нощ. По отношение на наши съграждани, които се намират на организирани екскурзии навсякъде по света, въпреки предупрежденията, че не е най-доброто време да се пътува. За групата в Марокко, която е от 29 човека организираната група, още от 2 дена или 3, когато са свързали с нашето консулство, сме в постоянна връзка с представителя на туроператора на място. Нашето посолство прави всичко възможно, за да намери варианти за прибиране. Днес се чух с моя турски колега, тъй като Turkish Airways ще изпратят самолети. И Марокко ще едва днес, допреди час, разреши кацането на тези самолети, тъй като Марокко де-факто затвори въздушния си транспорт. Имам уверението, че тези българи ще бъдат качени на втория самолет тази вечер. Във връзка сме с туроператора и министра на транспорта и аз два пъти съм разговаряла с него. Там се намират още наши съграждани, които са на свободно пътуване. Ще се погрижим, искам да успокоя и тях. До момента се заявили 49 български граждани да напуснат Марокко. Имаме също групи в различни други държави, насякъде по света. И от Южна Америка до Азия, до различни острови. И за това е наистина много важно и очакваме всеки момент министъра на туризма, нещо за което ние наистина призоваваме, да се преустановят организираните екскурзии. Виждате, че ситуацията е изключително динамична. Дори държавата да не е с висока зараза на коронавируса, те, за да се предпазят, затварят въздушните си пространства. И буквално понякога се случва наистина от днеска за след няколко часа. Тоест, ограничава се и възможността за реакция дори на самите авиокомпании, така че да могат да осъществят редовните си полети. Така че най-важно е, според мен, сами да се самоограничаваме и да бъдем отговорни, да не приемаме този призив за нещо, което не се отнася за нас,
и че на нас няма да ни се случи, защото българска държава не може да гарантира дали някоя друга държава няма да затвори сухопътните или въздушните си граници. Така че с този призив лично аз искам да приключа. Помогнахме на граждани от Йордания да се приберат, даже преди малко благодариха, на граждани от Египет, на граждани по различни граници сухопътни. Ще продължим да помагаме, но това трябва пътуване абсолютно по чистово туризъм. Наистина трябва да бъде преустановено веднага за бъдеще. Така, чухте министъра на външните работи. Преустановяват се екскурзиите, които са зад граница. Нека да чуем сега и министъра на транспорта. Транспорта под патронажа на хрватското председателство. Той ще бъде в формат видеоконференция и ще има една единствена цел. Как да се гарантира свободното движение на стоки в рамките на Съюза? Знаете, че тази тема беше повдигната от премиера в разговор с председателя на Европейската комисия. Това е особено чувствителна тема за периферните държави. Не се смущавам непрекъснато да поставям темата за периферните държави, защото Европа има център, има ядро, има и периферия. В центъра пазара функционира по-нормално, отколкото в периферията, защото в периферията държавите са крайни дестинации. И тогава, когато центъра функционира нормално, грижата за периферията е сякаш е по-малка. Ние трябва да осигурим свободното движение на стоки, защото има освен жизненно важни стоки като хранителни продукти, като лекарства и като други неща, компоненти за производство, на особено значими продукти, стоки и други, трябва да осигурим възможността, усещането за това, че единният пазар в Европа функционира така, както архитектите и така, както прокламираме всеки изминал ден, нормалността на Европейския съюз да показва своето единство, своята солидарност и своя смисъл. В този аспект утре темата ще бъде следната. Как да се гарантира свободното движение на стоки? Дори с цената на това да бъде ограничено свободното движение на организиран пасажирски транспорт и свободното движение на лични автомобили и пътници. Всъщност, всяка една държава членка налага своите национални мерки. Тези национални мерки трябва да бъдат обаче съгласувани и координирани по начин да не се възпрепятства възможността транзита да работи през трансевропейските транспортни коридори. Днес сутринта щаба обяви националните мерки. Те са обективирани в заповедта на министъра на здравеопазването по отношение влизането на тежкотоварни превозни средства, в това число и от държави, които са поставени в рисковия списък, но България, освен ангажимента си да осигури транспортен коридор към Турция, а оттам към Азия, има ангажимента да осигури и нормалното функциониране на икономиката, особено за стоки и продукти, които са жизненно важни за нашите сънародници, за нашата икономика. Затова мерките, които бяха оповестени, още един път ще ги повторя. Тогава, когато пристига тежкотоварен трафик от държави, които са в рисковия списък, шофьорите следва да се поставят в самоизолация, което да бъде контролиран. И няма смисъл, ние имаме по-важни така информации, докато се уточнат всичките тези параметри на транспорта. Очевидно това ще стане днес или утре. Междувременно в ПИК пуснаха информация. ГЕРБ и БСП се влезли в много лют спорт заради мерките за извънредното положение. Социалната комисия приела предложенията на Цвета Караянчева. Нека да хвърлим едно око за това за какво са се скарали в парламента. Може би мисля, че би трябвало, нали, да е, това да е нещо съществено.
Социалната комисия в парламента обсъждаше мерки по време на извънредното положение, предложени от председателя на Народното събрание. Така. В закона за хората с увреждания ще бъдат приети също промени, с които не трябва да загубят те своите права. Подкрепяме предложенията в частта за уреждането между работодател и работници. Сроковете, с които ще се промениха текстовете, бяха екстремални. Тези текстове ще бъдат предложени в пленарна зала между първо и второ четене. Сега, вървим нататък. Аз исках да покажем и някои от коментарите в интернет на ситуацията. Имаме зрител, нека да чуем. Съжалявам, че днес зрителите малко по-малко ги пускахме, но да. Беше такава ситуацията. Слушам ви. Добре ден, Иван Симеонов се обажа. Здравейте. Здравейте, господин Симеонов. Да, аз като човек изкушен от философията и теологията, все повече се самоубеждавам, че сегашната пандемия е Божие наказание, което е проявление на премъдростта Божия. Защото човечеството, глобалното човечество в 21 век деградира до степен на своето първично, дивашко, така нареченото естествено състояние. Какво има предвид, че държавите, по-скоро политиците, се бяха самозабравили? Всеки дърпа чергата към себе си и всичките жестокости, особено в Сирия и на други места, оправдават с геополитика. И както казва големия философ Томас Хобс, човечеството стигна до своето първично, както повтарям, дивашко състояние, на окаяното състояние на война на всеки против всички. До там стигнахме. И ето Бог, който е голям промислител, допусна тази пандемия, защото единствено човечеството може да се вразуми и да се обедини пред такава една обща опасност. Казано пак на езика на Томас Хобс, Бог спусна един свръх левиатан. Тук ще ме разберат само просветени хора. В образа на пандемията. А иначе в главата постоянно ми звучи поемата, кратката поема на Пушкин, гениалната поема «Пир по време на чума». В нея квинтесенцията на тая поема е куплета, в който се казва всичко, което което заплашва сърцето на смъртния, таи непонятно наслаждение, може би за безсмъртие залог. Това бих искал да кажа. Много ви благодаря за вниманието. Благодаря и аз, да. Господин Симеонов. Да. Чухте ли, че Волен Сидеров е измислил ваксина против коронавируса? И то не сега, а преди 6 години. Не. Волен Сидеров, макар че аз съм врл русофил, но Волен Сидеров прекалява, той па съвсем вече стана действително, както казва Трубладжия, вече не го уважавам и той за мен е политически труп, както се изразяваше Кевор Кеворкян. И затова изобщо не ме интересува в момента. Личи си, че не е добре ментално този човек. Да, благодаря ви. В друг случай пак се обаждате с вашите интересни тези. Ето сега ще ви пусна съвсем за кратко това, което Сидеров казва. Помага. Някъде от 5 или 6 години разработвам, помагам. Заедно с Димитър Савов, който е гостувал при теб, знаеш, познаваш го, едно лекарство, което може да помогне. Включително за такъв вирус. Та е новина, господин Сидоров. Вижда се, че Волен Сидоров е в съответното състояние, в което често го виждаме напоследък. Има, да, има.
той има, само че 5 или 6, вече може би 6 години, отказват да го регистрират в агенцията по лекарствата. Някой ще каже, ма как ще има лекарство срещу коронавирус преди 5 години, когато самия вирус е на 3 месеца? То е лекарство, което бори HIV вирус. Хепатитни вируси, тежки, много по-тежки вирусни заболявания бори. Доказано е с клинични изпитания и така нататък. И понеже там е един голям сблъсък между фармацевтичните... Говорите за българско лекарство. Българско лекарство, което да бъде регистрирано в България, защото то лесно може да бъде другано. Все пак, нали, подхождаме патриотично. Искаме да бъде регистрирано тук. И сега искаме да им подадем ръка на нашите мили, сладки, прекрасни държавници, които аз по един или друг начин съм ги поддържал през годините, включително и в момента на слабо характер. Ясно. Волен Сидоров е трябвало да приложи ваксината първо към себе си, за да не говори смешки. Мисля, че беше любопитно все пак да го видим. Сега по-сериозно. Но явно не си е взел там съответната доза. Имам предвид антивирусна. На сайта на Актуално.com е много важна информация по отношение на бизнеса, как ще реагира към хората, дали ще изплаща заплати това. Всеки днес се вълнува най-вече от това. Ето, бизнесът, Българската стопанска камера е против бизнесът да поема всички заплати и обезщетения, ако фалира или бъде спрян от държавата. В крайна сметка всичко ще опре до нас самите, как ще оцеляваме, ако ни спрат заплатите. Апелираме, независимо от извънредната ситуация, законовите текстове, касаещи една и съща група обществени отношения, да бъдат внимателно прецизирани, за да не се постигне ефект различен от целения. Това пише Стопанската камера в своята позиция по законодателната и изпълнителната власт. Конкретно БСК визира идеята да се спре налагането на запори на банкови сметки на физически лица, на запори върху трудовите възнаграждения и пенсии, както и извършване на описи на движими и недвижими вещи. Да се спре налагането на запори. А вие знаете, че това днес беше вкарано точно в законовите текстове. Стопанската камера също иска същите мерки да важат и за юридическите лица, т.е. за компаниите. Т.е. големите работодатели искат да им се плаща от всеки, който, с когото са работили, да няма запори върху тези сметки. Стопанската камера обръща внимание на идеята да се работи от вкъщи, като това се определя директно от работодателя без съгласието на работниците. Подкрепяме и възможността от предоставяне на платен или неплатен отпуск и без съгласието на работника и служител за период на въведеното извънредно положение, както и едностранно въвеждане от работодателя на непълно работно време. Аз смятам, че това е отвратително, което иска Стопанската камера, независимо, че бизнеса има право на защита, но в такава ситуация говорим за солидарност. А работодателите трябва да се грижат за своите работници и служители, както искаме държавата да се грижи за своите граждани. БСК не е съгласна да се плащат обезщетения и възнаграждения така, както е направено законовото предложение, а при преустановяване на работата с заповед на държавен орган, работникът или служителят има право на 50% от брутното трудово възнаграждение, но не по-малко от 75% от минималната работна заплата, установена за страната. БСК иска по точка А държавата да поеме половината от тези разходи, а по точка Б 60% от платените заплати. Всъщност, както виждаме от изявлението на социалния министър преди малко, действително държавата ще поеме 60% от последната заплата, за по-нататък още не е ясно. Подобен подход не следва да бъде подкрепен, защото независимо по чия инициатива е преустановена дейността в периода на извънредното положение, последствията както за работодателя, така и за неговите работници и служители ще бъде един и същ – прогресивно намаляване на възможностите за заплащане на възнаграждения и обезщетения.
Възможно е работодателят да попадне и в двете хипотези и да е задължен за част от работниците да изплаща обезщетение, за друга част в пълен размер на трудовите възнаграждения. Изплащането на пълен размер от работодатели с преустановена дейност е мярка, чийто директен ефект би бил съкращаване на работници и служители, казват от БСК. За съжаление, времето на предаването изтече. Аз съм сигурна, че всяка минута и всеки час ще има нови неща, които имаме да споделяме. На този етап си казваме довиждане. А вие останете с програмата на телевизия България 24. Тук ще ми кажеш какво имам право. Я бей от това. Бей от това. Викай го. Викай го. Дядата ти ми тебе как нямам право да снимам.